Нов кабинет за речна навигация заработи в гимназията по корабостроене и корабоплаване в Русе. В него бъдещите капитани и щурмани ще изучават в детайли плавателния път на Дунав. Кабинетът е единствен по рода си в страната. Повечето от хартияните карти на плавателния път на реката не са актуални, разказаха от училището. Дунав е твърде динамичен и променя плавателния си път многократно през годината. Подобно е положението и с наносните острови, които се появяват внезапно и също така внезапно изчезват. Затова и мултимедийната система позволява да се черпят данни директно от администрациите на различните дунавски държави. Възможностите, които дава новият кабинет, не се ограничават само с речното плаване. Тази година трябва да завърша, да взема правоспособност и евентуално по някой кораб. Докато направя определени брой преминавания, след това и отивам военноморско. Капацитетът на учебната стая е за 30 души, като освен навигация, младежите ще могат да се обучават и на такелажно майсторство.